Здравейте, скъпи приятели, скъпи мечтатели, скъпи читатели! Наближава началото на моят онлайн курс «Сбъдни желание за 3 дни». Датата е 25 ноември 2022 година. Елате, присъединете се, да ви науча как да мечтаете, как да сбъдвате желания, как да създадете енергия, която да ги материализира, как да манифестирате правилно и да подобрите качеството си на живот. Цената на курса е 30 лева и е разпределен в 3 дни. Също така, курсът се провежда в Viber група. Можете да гледате уроците в удобно за вас време. Не е необходимо да присъствате онлайн. Обратната връзка се дава лично от мен. Лично аз ще проверя домашните и лично аз ще ви отговоря дали всичко, което трябвало да направите, сте го направили правилно или трябва да поправите домашната си. Така че няма да бъдете разочаровани. Всичко е във вашите ръце. Ключовете са във вашите ръце. Елате да ви помогна да промените живота си и да заживеете наистина вашия мечтан живот. Аз го направих. Сама мога да ви дам безценни съвети и съм уверена в думите си, защото след всичко това, което преминах, аз просто знам, че с мен желанията се сбъдват. Прекрасен и приказен ден от мен. Чао, чао!